Здравейте хора, аз съм LavaFunBG и днес няма да играем на Clash Royale, ще ви покажа профила ми и ако ви хареса ще играем на него. Така и един чест ще отворим. Три чест. Така. И така. Ако искате да снимам на Clash Royale, напишете в коментарите и се абонирайте. Това е. И да видя офертата пред вас. И имам мини пека на... Забравих кой левел. Ето я. Втори левел. Апгрейдвания. Имаме силна пека. Wizard. Това са моите карти. Имам 3 легендарки. Ето го. Ето ги. Принцес, Инферно и Лава Хаунд. Оп. И това е моята мечта. Night Witch. Имам оферта за Legendary Chest. Но не знам. Забравих, на друг акаунт ми е. Мисля, че и на него мога да снимам, но ако искате, но за тази цел ще трябва да имам друг YouTube канал, но да продължим просто така. На немски ми е акаунта, защото по принцип брат ми е от Германия, както казах преди. Друг клип. Не, съжалявам, забравих, че не съм го качил. И следващия клип ще е на... Няма да е на игра, ще е влог. Или на игра, вие напишете в коментарите. Това ми е кланът BG Pro. При картите имам 7 апгрейда. И чао!